най-опитните специалисти. Това е вкусната ваканция. Здравейте, уважаеми зрители! Както разбрахте, темата на днешното предаване е баница. Баницата е една от емблемите въобще на Балканите. Затова и по всички улици, спирки, автогари и въобще места, където хората обикновено сутрин минават оттам или пък отскачат набързо да си купуват любимата баничка. Затова в нашата вкусна ваканция днес ще имаме урок по правене на баници и съм поканил един истински специалист. Тя идва от Ямбол и прави баници на едно от любимите ми места. Николина Йорданова е на 46 години от град Ямбол. От 20 години върти баници. Има 2 сина, които е учила да месят хляб и да правят закуски. В свободното си време Николина обича да пътува и да измисля нови рецепти за вкусни, сладки и солени изкушения. Здрасти! Моя Николина, винаги като ходя има много приятели по ловна линия. Хапна една хубава баничка при нея и затова съм истинска баница. Защото има тайни при правенето на баници, които не са с готови кори. Бобо, моите приятели, членовете на Кулинарната академия Бързо, лесно, вкусно и вкусната ваканция. Днес видяхте ли какво направихме? Една голяма камара с пресято брашно. Защото няма да отидем в магазина и да си купим един пакет с готови кори. Предполагам, че знаете как се прави баница с готови кори. Оп, льоп, и всичко е готово. Тя е специалист в мятането на кори. Виждате ли как се мятат кори? Не. Днес, освен че ще се научите да знаете какъв е състава на тестото, ще знаете и как да мятате кори. Състава на тестото. Колко брашно имаме тук? 1 килограм брашно. Помните ли? Килограм брашно. Хубаво го пресяваме. Знаете ли защо се пресява брашното? За да е чисто. То по принцип е чисто. Но, ето тя да ви каже, когато имаме брашно, вкарваме въздух вътре. Да, въздух вкарваме и става по-пухкаво. По-пухкаво, да. Така да стане пухкава. Чайте, че почнаха. Не ви ли такът лигите, когато си говорим за хубава баничка, да е пухкава, да е сочна, вътре да има масълце, вътре да има сиренце. Вие с каква плънка не обичате банички? С яйца и сирене, нали? Да. Така, днеска ще направим и една с зелена плънка, с панак и с всякакви други неща, но най-важното е да поговорим за състава на нашето тесто за измесването на баницата. Пресято брашно 1 килограм, оттам нататък. 1 лъжичка непълна сол. Сол. Така. Слагаме тук. Така. Сега около 20 грама мазнина. Да, предполагам, че ти си от хората, които готвят и на око. И на око, да. На око, разбира се. Не знам колко баници си направила през живота си, но всяка сутрин рано ли става един баничар? Да, вечер се започва към 12:01. За да има сутрин банички. За да има сутрин банички, маяшни закуски и т.н. Виждате ли колко се отдани са тези хора, които сутрин са станали, всъщност са станали още през нощта, за да ви направят банички. И така, лъжицата с олио, след това? След това ще ми трябва вода. Така. Килограм брашно, колко водичка? Половин литър вода. Половин литър водичка. Това нещо правиме кладенче, се казва това. Да. В пресятото брашно. И го замесваме. Сол, вода и малко мазнина, едно от най-лесните теста, които аз знам. Не слагаме вътре дори и яйца? Не. Добре. Ето вижте сега как го захваща, сипа по малко водичка. Така, след малко и вие ще месите. А аз, уважаеми зрители и зрителки, отново си поемам към моята плънка, защото когато човек прави плънки и иска да използва всичко зелено в момента, е хубаво да фане малко лукче, малко чесънче и да го наситни. Защото към спарака, когато има лук и чесън, лично аз, така поне правихме баницата в къщи като плънка, става много вкусна. Между другото, при твоите баници, коя е най-любимата? Коя най-много обичат хората? Само с сирене? С сирене.
С сирене. Да. Класическата. Класическата. Между другото, вече баничарниците, гледам, правят и сладки баници, правят с тиква, И тиквеници, да. правят с ябълки, така едва ли не като штрудел. Много важно е за тези кори, които правим в момента, тестото в последствие да си почине. Колко време трябва да си почине в последствие тестото? Медно 15-20 минути. И е готово. И е готово, да. Добре, ето сега захващаме. Оцет слагаме ли? Чувал съм, че понякога се слага оцет. Тия деца точат на село, така знам от баба ми. Ще малко оцет. Ще слагат, да, малко оцет. Обаче твоята рецепта оцет няма вътре. Щипка захар, нали? Да, да. Ето, деца, захарта е много важен елемент, който кара всички брашна, всички теста, независимо дали правиме сладки или солени баници, да оживеят. Видите, захарта дава една храна вътре на процесите и те стават много вкусни. Бобо, внимавай и сега почваш да месиш баници. Ваканция и едно предаване посветено за това как да си правим в домашни условия, домашна баница, не с готови, а с месени кори. Вече знаете ли как да правите тестото? А? Да. Много месене, Бобо, помниш ли? Да. И така премесваш с дланите и премесваш с дланите. Така, това тесто. Колко време и как да си почине? 15-20 минути трябва да отлежи. Да отлежи? Да, намазано с мазнина. Намазано с мазнинка. Лекичко, съвсем лекичко. Много лекичко с мазнинка. Дай да го мазнаме с малко мазнинка. Това е за да не съхне. За да не съхне, да не в хладилник или на топло? Не, така на нормална температура. На нормална температура. Да. Аз тук между другото си имам, вижте каква хубава каручка имам. Така, знае ли някой от вас кое е това растение? Това са слънчогледи тук наоколо. А как се казва това растение, знае ли? Люляк. Не е люляк, прилича на него, само че расте по земята и се казва лавандула. О, да. И уха е страхотно. Така че за нея ще си говорим някой друг път. Но, ето какво е направила, за да стане по-бързо цялата работа, Бобо. Леята Николина е разточила едни питки, ето така от тестото, което сме направили и ги е разпределила тук, защото аз ще правя плънката, а тя ще ви покаже как се мятат баниците. Сега, принципно стратегически как е правилно. Преди да почнем да точим баниците, трябва да сме си направили плънката, нали така? Да, разбира се. Така. Деца, внимавайте. Как да направим плънка? Първото нещо, дали ще правите с точени или с такива готови кори баница, няма значение. Сиренцето, много важен продукт. Сиренето обаче, което се продава, за съжаление, е доста солено. Затова аз имам една бърза система по обесоляване, защото солта не е особено полезна. Взимам една буца, дори леко я натрушава. Понякога има, продава се и е на по-ниска цена, трябва да мислим и за бюджета в къщи, нали? Да не са чак толкова скъпи нещата. И заливам всичко с вряла вода. И по този начин, когато сложиме врялата вода, буквално за 5-6 минутки солта излиза, махаме водата и всичко става вкусно. Чисто сирене ли, внимавайте, чисто сирене ли да слагаме вътре или да го объркваме, поръчва си ми и извара. Би трябвало да е 50 на 50. 50 на 50? Да. Да сложим в тази купа, може ли да направим плънка? Може, разбира се. Така. Сега да направим плънката, защото когато източиме корите, трябва да сложим вътре готовата плънка. Значи, слагай, моля ти се, вътре извара. Ето ти едно ножче, за да скъсаш пликчето. Така. А аз в това тиганче, Бобо, започвам да правя другата плънка, в която има, внимаваш ли, пресен лук, пресен чесън, нарязани на ситно, леко ще ги задуша и чак тогава ще добавя вътре спанака. Вие баница с спанак обичате ли? Да! Аз лично я обожавам. А през зимата баницата с какво се прави? Сирене. Сирене и? Един друг вид лук, който го има през зимата. Да. Как се казва? Прас. Да. Прас, баничка с прас. Да. Също страхотна класика и аз много обичам. Важното нещо, което трябваше обаче да запомните от съветите на нашата гостенка от Ямбол, е, че когато правим баница,
в плънката е хубаво да сложим равни количества сирене и извара. Нали? Изварата е пак млечен продукт, много полезен и много вкусен, но когато ядеме баница само с извара, ще ни е малко тричава, а когато ядеме баница само с сирене, особено ако то е овче, то има опасност да се стопи и да не остане нищо вътре. Затова професионалистите, каквато е тя, съветват: правете баница буквално с един крем, който тя ще приготви. Яйчица ще сложим ли вътре? Имаш, слагай ги вътре тогава две яйчица. Така, чакай. После ще ви покажа аз за другата баница. Можете ли да чупите яйца с една ръка? С една ръка? Добре, при моята баничка след малко, при моята плънка, която направя, ще ви дам възможност да го направите. Ето така. Слагам вътре малко солчица. Тук. Ще добавя и моята много важна подправка. Щипка захар. Защото когато правиме всякакви задушени лукчета, щипката захар, внимаваш ли? Райче. Когато правиме всякакви задушени лукчета, е хубаво вътре да сложим и мъничко захар. Лукът става по-благ, не люти и става много вкусен. Добре, нещо да съм забравял. При тази задушаваща се плънка ще сложа и така пресният спарак, който буквално за 2-3 минутки ще умекне и тогава вътре ще сложа остатъкът с сиренцето. Само молбата ми е да ми оставиш малко от този микс, за да го добавя ето тук вътре. Аз за това се изпрях. Така ли? Затова ли се спря? Добре. Кали, казвай сега, какво искаш да ме питаш? Това е истински огън ли? Истински огън ли? Да. Това е газ. Газ. Това е газ. Много удобна, много бърза система за готвене. Вие у вас на електричество или на газ готвите? Бобо? Да. На газ или на електричество? На газ. На газ. И аз много обичам да готвя на газ, само че децата трябва да сте много внимателни, защото може да има... Дай малко сиренце тук. Така, и малко извара, за да направим един крем. Добре. Двете плънки почти са готови, само трябва да изчакаме спанака малко да се посвари, малко да поумекне. Сега, като приготвим тази плънка, хубаво я объркваме. Извара, обезсоленото сирене и яйца. Аз лично смятам да сложа вътре още едно яйчице. Какво ще кажеш? Може, нали? Може, разбира се. Гледайте сега как се чупат яйца с една ръка. Внимавате ли, Бобо? Бобо, гледай си. Ще само това да го дръпнем. Така. 1, 2. Стискате ли ми палци? Да. Когато отидете на село, ще кажете на някой от бабите да вземе домашни яйца, които са жълти и вкусни. Искаш и ти да чупиш след малко, като направим и другата плънка, ще сложиш едно яйчице вътре. Аз ти обещавам. А сега следва урока по това как да правиме домашни кори. Ето от тези питки от тестото, които направихме. И така, аз съм ходил много пъти при нея да я наблюдавам как виртуозно мята корите за баница. Те не се точат само с точилка, те се и мятат във въздуха. Затова сега искам леко всички да се дръпнете от плота. Бобо, гледай насам. Уважаеми зрители, на кулинарната сцена на нашата вкусна ваканция излиза майсторката на салто морталета в областта на правенето на баници Николина Йорданова, град Ямбол, и показва специално за вас едно първо предмятане и подмятане на кори за баница. Като и отдяло ми изглежда. Изглеждате като отдяло, нали? Ма сега ще видиш колко голямо става и това става най-хубавата баница. Сега ще ти покажа тавичка, коя ще ти трябва. Една кръгла. Ето една кръгла тавичка. Толкова малко сте на толкова голямо. Да, Нали? Да. Нали ви казах, че ще има страшно представление тук? Така, ето тавичка. Да. Мазника, Пръсваме с мазника. масълце. Да, и олио, внимавайте. Така. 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 Вита ще бъде, нали? Да.